Здравейте, казвам се Мартин Иванов и съм собственик и управител на HD Medical. Реших тази година да направим теглянето на печелившите имена в нашата коледна игра от доматни, за да създадем повече празнична атмосфера и настроение. Както знаете, всички наши потребители, закупили наш уред в периода от 9 ноември до днес, участват в игра за спечелването на 2 бутилки HD Medical Pro. HD Medical подарява 2 бутилки на двама от вас. Теглянето ще направи моята съпруга. Здравейте и от мен, казвам се Силвия Иванова и днес на мен се пада честта да изтегля двамата печеливши. За тази цел тук сме подготвили папка с фактури на наши клиенти, които са закупили уреди през съответния промоционален период. И в момента, ето както виждате, тук са всичките фактури. Ще изтегля първия участник и това е Силвия Цончева. Честито на Силвия от град Сливен. Нека сега да изтеглим и втория печеливш. Нека да видим втория. Ето така по-отгоре. И това е Надежда Стефанова от град Търговище. Честито на двамата печеливши. Днес ще се свържем с тях, за да уточним детайлите по доставката на уредите. А от нас двамата, от нашето семейство, ви пожелаваме весели и щастливи празници. Бъдете благословени! Хубави мигове със семейството!